Здравейте хора, аз съм Ender Gaming BG. Днес ще правим Bean Boozled Challenge 2. Този път ще го правя аз сам. Защото, нали. Отново, предишния път нямаше. Бях го правил с Reverse BG. Тук е чашка за пиене, чашка за плюене. Тук ще сложим чашка бомбонките. Така. Да го оставим тук. Да видим колко гадни бомбони ще изплюя. Да, това все още не е новата версия, както вижте тук 3RD. Не е новата. Така. Тук има такова, да се пишат на български бомбонките. Нека да ги отваряме. Да видим. Да видим как се отварят, защото... Да отваряме. Аз тук се мисля, че признам на Исус. И след малко се връщам, когато се върля това. Когато някой идва, също може да спира тук. Сега нека да ги отворим. Вътре са. И сега ще ги сипя в тази чашка, за да ми е по-лесно да ги виждам. Така. Това е цялата кутийка. Така. Първото бомбонче е тути фрути или миризливи чорапи. Да видим. Добре. Ето го. Шаренкото. 3, 2, 1. Те разве понякога не се разбират в класа. Това е фърли. Дъвка. Следващото е жълто с точки. Ще ви покажа. Тук има бяло. Добре. Да, не знам дали ще видите. Ето това тук. Ето това тук. Така. Това е развалено и цели пуканки. Това мисля, че е. Така изглежда. Малко бяло, но нищо. Приведно. Отвратително е. Птиката как мирише отвратително. Все тая. Птиката тук е ужасно. Следва
Ужас. Следва оранжевото. Оранжево с точки. Оранжево с червени точки. Ще взема и това. Ще взема ето това, защото то е по-нарисувано. 3, 2, 1. Повръщам не праскова. Това не е лошо. Мисля, не знам да е праско, но има леко вкусна повръщам, леко на праско. Много стана вкус. Шпинал заче малко стъпча. Добре. Следва кафявото. Кучешка храна или шоколадов пудинг. Ето го. Само да покажем. Пише Jelly Pay или нещо друго. 2, 2, 1. Ужас! Отвратително е. Зелено. Това е трива или лайм. Има едно зелено. Да, има едно зелено, има повече синьо. Така. Лайм или трева, има зеленото. Трева. Тревата обаче някакъв хубава. Мен харесва да си го изям. Добре. Следва синьото. То е борбинка или паста за зъби. Така. Чисто синьо. Тривено. Паста за зъби, но е някак си вкусно. Това е като ментовите пасти за зъби. Не е лошо. Не е лошо. Добре. Супо. Следващото е супо. Или сочна круша. Добре. 3, 2, 1. Аз искам... Повръщаме се. Добре. И последното е бебешки кърпички или кокос. След това накрая ще повтарям от тези, които ми се е паднало хубаво. Бял. Това. Добре. Бяло. Надявам се да е кокос. Кокос или мокри кърпички? Бебешки. Няма значение. Бебешки кърпички са. Това е вкусно. Така. Ето тук
Ще гледам от кое ми се падна хубаво. Така, от тути фручето ми се падна хубаво. От повърнята ми се падна хубаво. И да, всичко. Значи от ето и ето и шареното и ето това тук, което е оранжево с точки. Така, шарено. Ще взема ето това, което е на дъното. Така, 3, 2, 1. Тути фрути или меризови чорапи. Тути фрути. И от оранжевото цвета повтарям. Оранжевото. И може да питам и още на което си избера. Като синето. Така, 3, 2, 1. Повръщано или праскова оранжево с точки. Повръщано е. Оврат. Ще си взема едно синичко. Паста за зъби или бурбинка всеки случай. Бурбинка. Малко киселко е. Да. Айде едно кафето си взема тези. Надявам се да ще... Кучешка храна или шоколадов пудинг. Не мога да решам. Шоколадов пудинг. Добре, нека вземем на тези. Сините да си изчистяха. Пак е бърбинка. Ето така се именно. Имам 2 стана пасти зъби. Ти се вижда като зелен на синя. И да. Най-съжалявам с всички и това ще бъде финалът. Най-съжалявам пак за кокос. Така си ги скарам от тук. Ето е бяло. Кърпички. О, май спирам. Идва някой. Да. И може би с малко това ще запипа. Да. Имаме едно жълто, вземам го, надявам се да е пуканки. И добре, айде последното, като за финал. Жълто с точки. Развалим цели пуканки на слънце, че беше ядовито.
Да. И ведно. Да, това е коткото. Значи изпил съм 4 бомбона, един от тях е с по-листочна круша, повърнята, кучешката храна, 2 развалени яйца и това беше. Значи останаха ми 3 кафевички. Не знам дали се види. Тари. Плюс имам 2 тути фрутите или чорапи. Белите. Той е бял или бяло? Той е бяло. Той. Така. Синичките. Значи имам 5 от повърняем праскова, 3 от супол или круша, 7 от бебешките кърпички, 6 от развалено яйце или пуканка на смол, 3 кучешки храни, не ги показвах вече, и 3 синички, които те сините много си ги харесвам. Боровинка или там ко беше пастане, паста за зъби. Ето, 2 сини и така още едно. И да, това ще закрепя, надявам се да ви я харесам. Това още воднено отвичам. Да, останаха ми някои вкусове без светлото зелено, което е трева или лайм. Нищо. И това беше от мен. Надявам се да ви е харесало и чао!